Здравейте и добре дошли! Днес ще играем на Gun Beats. Така, ще се запознаем с много неща и такива работи. Аз съм на Windows 8, всичко е хубаво, тук е прекрасно направо. Осмицата е много як компютър и има много добри екстри. Проверете сами. Така. Слагаме го на LAN и без да искам, избираме на Tat Royal. Така. Така. И сега започвам да играя. Окей. Аз не го играм така, аз играм така. Ето, всичко се получи. Така. Оп. Спробваш. Ето така. Сега тук трябва да махате тези неща, за да можете да преминете. Това е тест на Tat Royal. Хващате ги и с който бутон искате, както сте си го направили. Може и да следвате описанията, обаче не е много препоръчително, защото някои неща няма да са ви хубави. Така, това беше всичко за днес. Аз ви казвам довиждане, лек ден и ще се видим